Това за България е един изключително наболял проблем. Имам предвид това, че има районни болници, примерно болницата в Гоце Делчев, цитирам, разполага с подобна апаратура, която стои затворена в кашони вече доста години и просто там не се работи. И в това отношение имаме прекрасни възможности да проведем обучителни курсове на колегите, за да може и те да започнат да работят с тази методика, която е наистина много по-иновативна, много по-безопасна и за пациента, и много по-ефективна. Обученията са най-вече практически насочени, т.е. колегите идват тук, влизат в операционната с нас, даваме им възможност те да работят с тази апаратура, един вид да добият малко опит и да се престрашат да започнат да работят това нещо. Още повече, че имаме възможности и за консултативна помощ по тези болници, да отидем ние и на място. В университетската болница Майчин дом ние разполагаме с различен тип подобна апаратура, с която можем да лекуваме всички видове заболявания, които са при жената, като естествено с такава апаратура разполагат и други болници, не само в София и в големите градове. Въпросът е каква е натовареността на тази апаратура, като все повече навлиза, което по целия свят е съвсем нормално, така наречената офис хистероскопия. Т.е. възможността да можем това нещо да го извършиме в самия кабинет. Идва пациентката, която има някакво оплакване, свързано с кръвотечение или на профилактичен преглед. Провеждаме така наречения ехографски преглед, установяваме проблема и можем без да хоспитализираме жената да има болничен престой, да открием проблема, когато той е малък проблем, примерно малък полип и миомен възел, може да го отстраниме амбулаторно и тя да стане и да си отиде. Тоест не я лишаваме от работоспособност. А и самата болнична методика, когато се стигне до постъпване в болнично заведение, също тя е минимално инвазивна. Единствено изискването на здравната каса да има престой от 48 часа ни ограничава да изпишем пациента още в същия ден. На това по целия свят се нарича еднодневна хирургия. Образователната така способност на жените да се информират и културата, здравната култура най-вече при жените, трябва да бъде на необходимото ниво. Те да бъдат запознати с това докъде може да доведе едно кръвотечение и с какво може да бъде свързано. Тоест, пак най-важното е профилактиката. Когато един проблем се хване още в самото му начало, този проблем съответно се решава и по-адекватно, и по-бързо, защото колкото по-минимално инвазивни сме, може да предотвратим проблема да стане по-значим и да доведе до премахване на важни органи на жената. Т.е. когато пропуснем момента да се справим с безкръвен метод, идват големите операции, които са не могат да се съхранят органите и са усъкътяващи за жените.